И здравейте, геймърчета, гамерчета, как сте? Вече не знам след седмица или след кога ще почна да качвам клипове на Minecraft на 10 минути. Сега Fortress, моята игра, която стигне. И така нататък, така. Ето е. Повечето ще качвам вече други клипове на други игри. И това е. На други клипове, нали? Имам предвид на други клипове. Не знам. Ще пусна една песня специално от мен. Само да включите камата и ще пусна една песня специално от мен. О, значи другия клип ще включа. Ще включа как да кажеш, включа музиката. Айде, чао от мен, чао.